В темата сега за отражението върху туризма ще си говорим с професор Йоакин Каламарис, бизнесмен, предприемач, човек, който се занимава с туризъм в южната ни съседка, и Константин Занков от Института за анализи и оценки в туризма. Здравейте на вас, господин Занков. Здравейте. Само да видя господин Каламарис дали Здравейте. Ни чува. А, и аз ви чувам, всичко Здравейте, е наред с връзката. Какво е положението при вас? Разказвайте ни как се отразява сложната обстановка на туризма, и ви моля само да се изслушваме, защото има забавяне във връзката и ще стане неприятно за слушане. Първо, нашите колеги описаха нещата коректно и както са към момента. Единственото ново, което бих допълвам, е, че в Атина в момента две атински райони се евакуират. Те са в сравнение с Софийски район, да казваме Младост 1 и Младост 2. Така. Тъй като там пожарите са също огромни. До сега имаме около 1 милион хектара изгорени гори. В Атинския регион само за 3 дена около 70 000 хектара изгорени земи. И най-важното обаче, което бих отбелязал, е, че имаме успех относно доста, както съм анализирал на времето и прогнозирам, защото анализ без прогноза не е приемлива. Имаме арести на доста хора, които са направили умислени палези, за да създадат тези пожари. Това е много успешно. Това означава, че гръцката администрация, прокуратурата и МВР и гражданите, разбира се, работят в едно нещо, което се надявам и в България да се случи, приветствайки промяната на ръководството на Софийска районна прокуратура от новия главен прокурор, и приветствам и ВСС да приеме корената промяна на тези процеси. Защото виждате, че всичко зависи ако държавата функционира. Благодарение на това държавата за сега функционира и ще има доста сериозни наказания за хората, които създават умислени палези. И казвате, вече има такива установени и арестувани хора. Дайте да минем по същество. От вчера. Да, дайте да минем в темата, която заложихме, туризма. Кажете ми как се отразяват тези пожари на туризма? Има ли отменени резервации? Как подхождате вие, хотелерите? Има над 30% отменени, средно 30% отменени резервации, но там, където има опасни места, то не на цяла Гърция, би трябвало и самите хотелиери, и отколкото съм информиран, те самите канцелират доброволно и връщат средствата на туристите, но това не важи за цяла Гърция, но само за районите, където пострадат в момента, която е Ксанти, Комотини, Александрополис и част от Кавала. Иначе в останалата част на Гърция, включително и Халкидики, нищо проблемно не се проблемно. Няма нищо тревожно. Да. Благодаря ви, професор Каламарис, че се включихте в ефира. Ние продължаваме да следим какво се случва в Гърция от специалния ни пратеник Антон Чавдаров, когато включихме по-рано. А сега тук в студиото, както ви казах, е Константин Занков от Института за анализи и оценки в туризма, с когото ще продължим темата. Какво виждате вие като експерти, като данни, които стигат до вас, и информация, разбира се, и от тези, които са планирали почивката си в Гърция, и по отношение на запитванията, може би се усеща известен спад, притеснение в хората? Ми активен сезон, но говорейки тук, говорим първо за безопасност, наистина за трагедия, която се случва на тези места. Аз реагирах, между другото, много първично, като гледах сега кадрите, и просто казах тихичко ужас, вероятно са го чули и нашите зрители, наистина ужасяващи кадри. Ужасяващи кадри, много тежка ситуация в някои части на Гърция, и не само в Гърция, ние виждаме пожари, това си такъв сезон за пожари. Съжаление, имаше и в България такъв, имаше и на Хаваите такъв, и на много други дестинации по света. А реално на самата дестинация, т.е. на континенталната част,
нали, както е Александрополи, както, нали, да кажем, е Кавала, Ксанти, там със сигурност има анулации и там, нормално сигурността е основа, съответно, за развитие на туризма. Нали, ако човек не е сигурен и не се чувства в безопасност, няма как да предприеме пътуване. Но в района на Халкидики изобщо не се разбира, че нещо се случва. Има предговора, нали, там няма сажди, няма дим, няма някакви проблеми. Да кажем, в облаците от дим, които отиват, съответно, те тръгват посока Малта, те съответно минават през Тасос. Там, да кажем, примерно, може да се види някакви сажди в морето или нещо подобно, или малко по-оранжево море, но това пък не нарушава, съответно, самата цялост на ваканцията, нали, на почиващите там. Така че там няма основание, нали, съответно, за анулации. Но като цяло е логично, че в районите, които са засегнати, със сигурност има много анулации, модификации на резервации, отлагане във времето и така нататък. Това ще пренасочи ли туризма към България? Не бих казал. Не може да се възползваме. Да не звучи цинично, просто задават тези въпроси, да, наистина. Единични резервации е възможно да дойдат, нали, към България. Да кажем, хора, които си резервирали, съответно, в Александрополи, предстои им скоростно пътуване, търсят алтернатива. Сега дали ще изберат друга част на Гърция и ще дойдат в България. Възможно е, да, но не може да говорим с някакви масови такива туристопотоци, които, нали, ще отидат към България. И по принцип българина, нали, не е ключов пазар за Гърция. За район Халкидики, да, нали, но не за цяла Гърция. Разбрах. Сега от платформата Ние потребителите, между другото, сутринта разпратих едно тяхно изявление. Подхода на хотелиери, цитирам, от засегнатите от пожарите курорти, които при силно влошена обстановка и природна среда продължават да убеждават хората с резервации, че условията за почивка са добри и ги очакват, не е добър. Фокусират се над това от тази платформа и разясняват правата на потребителите си. Имате ли такива сигнали, стигнали до вас, за хора, които им е обяснено как всичко е наред? Тук няма проблеми, отиват там и виждат, че не е добре за почивка. Дали заради дим, дали заради сажди или нещо друго? Нямаме такива сигнали. Аз лично вчера говорих с гръцки хотелиери, когато получих на ни покана за предаването. Факт е, че, пак казвам, на някои места в дестинации не се усеща, нали, разлика. Просто не има са притеснения, да, има емоции от страна на туристите, но не са засегнати, не, не нарушават качеството на ваканцията. Но има места, при които е. Нали. Аз, както беше и скорошния COVID, нали, като се случи, аз вярвам, че като цяло хотелиерът е достатъчно отговорен и съответно и по време на COVID, като, нали, хотелите бяха едно от безопасните места, заради свикването с това да се пазят хигиена, дезинфекция и така нататък. Същото и то хотелиер, нали, ако не може да достави качеството на услугата и да гарантира безопасност на туристите, не мисля, че той би работил и наистина индивидуално би съответно анулирал резервации към своите туристи. Какво трябва да знаят потребителите в крайна сметка за правата си? Какво могат да направят, ако отидат в един хотел и видят, че ситуацията, картината не е добра за тяхна почивка? Туристите трябва да бъдат информирани в реално време какво се случва по време, нали, на планирането на ваканцията. Знаете, че и има и не толкова добросъвестни. Има, да. Хотелери. Има, не както всички, всеки бизнес. Нали? Надявам се, с много по-малък процент, отколкото всички от тези, които ни предоставят коректност и добри условия. Но има ситуация, в които отиваш и си разочарован. Ами, трябва да преглежда детайлно, съответно, зависимост от типа пътуване. Трябва да преглежда детайлно договора си за организирано пътуване или ако има хотелска резервация, общите условия за самата резервация. Ако в даденото населено място има пожар, логично това се води форс-мажорно обстоятелство. Там има право да се анулира резервацията, да се възстановят парите веднага и така нататък. Обаче, нали, ако това е, пак казвам, не влияе напряко на самото пътуване, нали, хотелиера може да си запази правото да не връща парите, да, като реално, нали, не се е случило. Да кажем, това, което се случваше примерно сега в Хаваите с круизните компании, тъй като бях в САЩ по същото време, на Хаваите имаше много тежки пожари, но знам, че там има доста острови и круизните компании продължиха да реализират пътуванията си, не са анулирали пътуванията си, но съответно промениха маршрутите си. И запазиха, нали, една цялост на програмата, т.е. пак броя пристанища, които се спира, пак реализирани екскурзии. Там беше по същия начин. Едната част е засегната безумно много, да, огненат беше, другата част обаче все едно, да, да, нищо не се случва. И се получи едно добро партньорство, съответно, между публичния сектор, между частните компании и между туристите, тъй като туристите искат да пътуват, но в особено безопасна, да, среда, логично. Благодаря ви много, господин Зенков, че бяхте тук при